Трябва бързо го. Томно ми. Прави поли. Такна. Опитвам се Макна го, макна го. Не може да... Хожна. Обръчни. Тайма сме бяха. Тринкетна. първи хат. Верно ли бе? Поли марко ми. Тук никога не трики. Там на Saved by the Light дори не беше прокнал. На майната съм си, Вадо на майната си ме прати фира. Не мога. След малко ще имат гол, след 7 секунди правят Deep Freeze Poly. Не, нямат хори файс още. Дай трипъв. Ти помейди. Да правим ли гол? Или не сме в позиция, мая? Всеки момент ни отварят в момента. Сакнах Ники. Прави гол. Помейди го. Хожнах преди Стас. Сакна. Бягам. Бягайте. Бати ще го. Deep Freeze Poly. Бях Успявай Вадо? Не, стелт. С Ники бият. Спирам ги тук дефанзивно. И ви спавам сега. Не, една секунда Poly, Не съм ги спавам. Точно съм, по мен се. Фир. Паладин е тука. По мен се. Да. Аз съм в Цефир. Бъбълъм няма. Много следя. И трябваше да стоя Полито им, че ще има Мечи Поли. поли. По кой би? Counter spell. Тото спе на приз, защото за... Имам гол. Аура Прави Мастер. поли. Има поли. Deep Freeze на мене. Deep Freeze на мене. Half Poly. Малко Poly. Вадо, внимание, не си добре. Стелтнах, ама ще умре най-вероятно. Излизам с крила сега. Ходиш халф. Аура мастер. Ники не мога, махай си го, Ники не мога. Не мога, бях толкова. Трипл фир. Добре, перфект. Браво. Аре го прист, къде прист? Кой фан? Не мога. Не помня. Поли. Хожна. Убивам го. Диван Шилд. Оу! Как умря? What the fuck? Вадо човек, колко ден ще го направи? Аз... Аз тритах за 90 каса с Майнбласт и какво да го прави? Една нова.